Здравейте, започва Алтернативата. Аз съм Калин Манолов. Съвременници сме на континентална криза с пагубен потенциал, пред която никой не може да се сниши, защото тя ражда безбройни и безкрайни други кризи. Морала и единството на нацията ни, в цивилизационния избор за всички нас и след нас, в икономиката, енергетиката, снабдяването, прехраната, спестяванията на хората, миграцията, сигурността, отбраната ни. Зависимостта от Русия ражда и у дома, и по света дълбинна корупция и устойчива бедност, които тласкат децата ни на запад, а страната ни на изток, откъдето сме си тръгнали преди векове. Призоваваме проевропейските партии в следващия парламент да съставят отговарящото на националния ни интерес прозападно национално мнозинство. И то да вземе решенията, които доскоро изглеждаха трудни, но вече са неизбежни. Така се обърнаха към нацията вчера буквално няколко неправителствени организации, между които и Съюза на офицерите от резерва Атлантик, чийто член полковник Илиан Албантов ще ни е първи гост в днешното предаване. Доколкото войната е продължение на политиката с други средства, нека започнем с един политически въпрос, полковник Албантов. Ще стабилизира ли новата фаза на руската агресия в Украина и българската политика според вас? Здравейте! Здравейте! В някаква степен ще настъпи отрезвяване на много от хората, които така или иначе възприемаха Путин като свой модел на поведение. И го приемаха като идол, особено от онази част от народа, който има и респекта към Русия. Ясно се очертаха вече разграничителните линии между Русия и режима на Путин. И това не е в полза на Путин в България. А какво ще се случи в България в следващите дни, ще видим, както вие казахте, на изборите. Обращението на неправителствена организация е страшно точно, то се обръща действително към хората, които мислят за бъдещето на България, а не за миналото й. Точно така, затова го цитира, защото наистина е много ясно и посланието е конкретно и, как да кажа, призивно бих казал. Сега за войната, последните развития. Вчера свършиха референдумите, разбира се, между 87-8 и 98% за присъединяване към Русия. Очаква се на 30-ти в четвъртък Путин да даде поредното си изявление. Буквално или същия ден, или следващия понеделник тези новоанексирани територии да бъдат формално присъединени към Русия. Това променя ли нещо от гледна точка на военните действия? Нищо не променя от гледна точка на военните действия. От страна на Украина променя няколко обстоятелства, свързани с използването на руските въоръжени сили на територията на окупираните територии. Присъединяването, нали, колкото и това да е непризнато от редица държави, или условно да го наречем, присъединяване дава юридически повод на режима на Путин да изпраща вече и наборни военнослужащи на тези територии, макар и не да фронтовата линия. Ще видим как ще се развият събитията от тук нататък, но за мен няма да има коренна разлика в поведението на украинските въоръжени сили. Да, поне ясно дори... Ясно е заявена политическата цел. Украина ще възстановява своите граници в рамките на границите, установени от 1991 година. Всичко останало референдуми, това ще бъде игнорирано. Да, сега показваме едно шеговито меме, така модерно наречено. Какъв е отговора на въпроса, искате ли да се присъедините към Русия? Да, разбира се, абсолютно. Нали, така беше зададен в общи линии въпроса. Няколко дни гласуване по домовете, хора с автомати ходеха да
как да кажа, да мотивират живеещите там рускоязични жители да искат да се присъединят към Русия. Всичко това е ясно, като че ли реакцията на украинското ръководство е много сходна на вашата преценка, че нищо не променя от гледна точка на военните действия. Те казват, ами няма значение, ние ще си воюваме до край. Точно тази обаче готовност на Украина да воюва до край, докато си върне всички територии, включително Крим, не само тези, които последно в Херсонска област и Харков и Запорожието бяха окупирани, не е ли препъни камъка пред каквито и да било евентуални преговори за мир? Едва ли това ще бъде препъни камъка за преговори за мир. Така или иначе, условията, които са поставени и от Запада, а и от Украина, е изтеглянето на руските въоръжени сили на позициите им от 24-ти. И чак тогава може да се говори за някакъв начало на преговорен процес. А това, че това нещо е абсолютно неприемливо за Москва, е категорично ясно. Сега се правят някакви маневри с тези референдуми да се търсят и бъдещи позиции за преговорния процес. Така че, ако не стане с военна сила, тези така се каже, новоприсъединени към Русия републики, да бъдат отнети от Украина чрез международен натиск, за който Русия ще се опитва отново да изнудва Запада. Искате да кажете, Путин си вдига цената с тези нови територии, така ли? Опитва се да си вдига цената. Но така или иначе, вече никой на Запад на него не го вярва в една или друга посока и всички тези маневри ще бъдат игнорирани. Ще видим по-нататък действията на украинските въоръжени сили и доставките на достатъчно въоръжение и боеприпаси, модерно и високоточно оръжие, с което на практика да бъде спечелена войната на бойното поле, а не на политическия фронт. Вярват ли на ядрените заплахи на Путин? Кой да вярва? Западният свят възприема сериозно неадекватното поведение и непрекъснатия режим на лъжа, в която е изпаднал режима в Кремъл и лично вече и Путин. Те непрекъснато лъжат в едно или в друго и не може да им се вярва. И поради тази причина, даже и такъв блъв като използването на ядреното оръжие, което всички смятат, че Путин употреби в своето изказване преди време, те го възприемат на сериозно. Дори проведоха няколко тестови полета в далечния север, в Арктика или Аляска, така че да покажат на Русия, че всяко намерение или опит за използване от Русия на какъвто и да е вид ядрени устройства, ядрено оръжие, ядрени боеприпаси, ще бъде наказано по конвенционален начин. Това вече ясно беше декларирано от западни експерти. Последващото наказание, добре, могат ли да бъдат предотвратени подобни ядрени удари? Има ли вече достатъчно развити технологии, които да противовъздушна отбрана или каквото и да е, които да попречат на бомбите да стигнат целта си? Има две обстоятелства за този успех. Първото обстоятелство е, че съветската, руската система за ПВО, тя си и със съветски средства, малко има руски аналози, не е в състояние да спре каквото и да е високоточно оръжие, използвано от западния свят. Тя е не е в състояние. Всички това, което се на помпа като балони, и западни, а и самите руски експерти, които някои от тях вече са напуснали Русия,
ясно казват, че системата за ПВО на Русия не е адекватна. Тя е неспособна да предотврати каквото и да е високоточни боеприпаси от върховите технологии. А западната система способна ли е да предотврати руски ядрен удар? Ако Русия по някакъв начин тръгне да използва ядрено оръжие, във всички случаи способности на Запада ще бъдат демонстрирани. В момента за това не се говори, но има достатъчно технологии, които могат да бъдат използвани. Всъщност, за да завършим с тази част от темата, няма ли в договорите, които бяха сключвани през 90-те години за раздържаване и намаляване на тези видове оръжия, условия за, как да кажа, онлайн наблюдение, т.е. не се ли следи всичко не само от руските висши военни и руския президента и от другата страна по договорите? Може ли нещо незабелязано да се направи изобщо? Пак да ще разделим нещата на двете посоки. Русия няма капацитета да наблюдава каквото и да е от космоса. Силно е ограничен капацитета и в агентурното разузнаване, колкото и да смята, че той е достатъчно силен. Поради тази причина те, непотвърдена информация, разбира се, възстановиха комуникацията с Пентагона. Сега, от друга страна, западните технологии показаха ясно, че системите за ранно предупреждение и от космоса, а и на терен, работят много по-добре, и това го показа на терена на военния конфликт в Украина, на войната в Украина. Така че тук ясно се очертава една технологично превъзходство на западното оръжие спрямо руското такова. Но ето пък започнаха саботажи по газопроводите Северен поток и 1 и 2, и то под водата на 80-100 метра дълбочина. Дупки са зайнали в тръбите, това не може да е случайно. Русия днес отрече, каза, че това е, нали, предвидимо глупаво да бъде обвинявана, но то няма кой друг да е, нали? В същия случай газовия шантаж и ядрения шантаж е инструмент, за който се използва от губещия войната. И ние трябва да имаме предвид това. Без съмнение, но понякога не остава на ниво шантаж, а се предприемат и действия, защото това е невъзможно да се направи без подводници или най-малкото без дълбоко водолази, нали? Смисъл, все пак е нещо, което не се прави лесно, този тип саботаж. Сега, нека не коментирам този тип действия. Може да се окаже, че качеството на изработването на тръбите и тези са достатъчно компрометирани, за да провокират или предварително са заложени някакви механизми, с които да бъдат задействани такива устройства. Това е като всеки мост, който се строи, му се поставя слаби места, където може бързо да бъде разрушен. Така че може би и в газопроводите Русия си е заложила някакви такива капани, които може да ги използва. Нека, всичко е възможно. Нали, когато използваш гъста като енергия на оръжие, също западния свят... Още един аргумент изобщо да водиш война с него, т.е. залагаш и такъв тип устройства и механизми. Още един аргумент изобщо да нямаме нищо общо с руски газови доставки. Смисъл през руски търговци, иначе, че газът повечето търговци, които продават руски, е друга тема. Сега малко за мобилизацията. Предлагам ви тук съвсем кратко клипче да видим как точно отиват на фронта част от тези, които са мобилизирани. Братья мои, ругаться не будем. Все, все ровняком, ровняком, мужики. Ну, конкретно. Разобрался. Вообще конкретно. Все, едем, хуй пойми, куда все едем, ебать его. Все едем туда, куда нужно, братья. Алов, Мельгидун, Алиур. Утан, что есть, кто? Давай, Андрюха, подожди. Давай, Андрюха, отбурись. Погоди. Давай, сфотимся.
Изключително безспособна армия, бих казал. Пожелавам на тези момчета, които този клип да се върнат живи и здрави от фронта, а не в като... Товар 200. Товар 200. Има обаче и други, не толкова млади. Мобилизират, да. И средна възраст, всичко, бих казал. Всичко, което може, всичко, което може и да бъде мобилизирано, се мобилизира и се изпраща в момента даже на предната линия. Добре, имаме първите резултати от това как са пленени, току-що мобилизирани и има жертви след тях. Така че това е стара съветска тактика, която се използва в момента и от руския генерален щаб. Да запушиш пробивите с жива сила, което е абсолютно безумие в 21 век. Как беше... Страшното е, че тези хора, тези хора отиват не само необучени. Те няма да отидат на фронта и не, ще отидат на фронта и не екипирани. Русия вече няма средства, с които за индивидуална защита да предостави на тези мобилизирани. Не говорим за съвремени, не говорим за такива, които са от Афганистанската война. И те са свършили. Така че пред руските въоръжени сили на украинския фронт предстоят тежки, много тежки събития. Да, и това ще бъде... Има много жертви. И това ще бъде резултата. Сега показваме едно меме на Олексий Арестович, военен съветник на украинския президент, който пусна преди 2-3 дни в своя фейсбук профил този колаж, бих казал. Да продължим и по-скоро да се ориентираме към край на нашия разговор с прогнози и така с това, което започнахме, влиянието върху българската политика. Част от елита, президента, служебния министър, служебния министър-председател, служебния министър отбраната плавно завиват. Както в лексиката си, така и като позиции. Обяснявате го с военните успехи на Украина на терен или с някакви геополитически развития, за които ние просто не знаем? Естествено, войната и успехите на украинската армия на фронта оказват въздействие върху президента да са и екипа, и част от политическите партии да се преориентират с нова риторика и да правят онова, което би следвало. Сега в български случай обаче ние имаме една тотална неадекватност на политическите оператори, аз така наричам политическите партии, защото те са оператори на публични ресурси, и те нямат, защото нямат капацитет да осъществяват политика за сигурност и отбрана, адекватна на съвременните условия. Винаги се прибягва, че не е необходимо да се въоръжава армията, трябва да е за социални ангажименти, по-добре социална политика, отколкото самолети. Чуваме ги тези призиви и политически амбиции на част от политическите оператори. Само допълвам вашия аргумент за неадекватността с това, което беше казано, че няма непосредствена опасност, макар че след тази сбирка при президента на министрите и с сбирката пък при премиера с неговия съвет по сигурността, някак си се самоопровергават, бих казал. Особено след срещата при президента, всички, които излязаха, направили впечатление, че бяха, как да кажа, с удължени лица. Нещо им беше казано, което не знам какво е, но не беше много, много приятно, може би. Аз не бих коментирал психологическата реакция на хората, които са участвали в тези съвещания. Ясно е, че война има в близост до границите на България. А българските въоръжени сили са неспособни с тази съветска техника да отговорят на съвременните изисквания за водене на такава война. Т.е. да защитим
нашия си народ. И това е процес, който не е от вчера. Единственото нещо, което беше направено смислено от план 2004 и което беше реализирано, но средствата, които трябваше да бъдат върнати в отбраната под формата на нови техники и въоръжения и технологии, отидоха за социални нужди. Сега няма какво да кажем как българският политически елит трябва да се преобърне отново и да каже, сега трябва да даваме милиарди за българската армия, за превъоръжаването й. По-страшното е друго, че тази политическа неадекватност рефлектира и върху неспособността на нашите военни да мислят с категориите на бъдещата война. По-страшното е и другото, че ние нямаме капацитет българската индустрия да се включи адекватно във върховите технологии при осигуряването и поддръжката на това въоръжение. А това двуличие, което показахме с непредоставянето на оръжие на Украина, западният бизнес няма да бъде готовност да ни предостави върхови технологии. И да, много трудно българските бизнесмени ще се включат в този процес. Тук имаме огромен политико-икономически проблем. Това не е проблем на военните. Страшното е, че ние отказваме да изграждаме капацитет за това да развиваме индустрия, адекватна военна индустрия и способности, адекватна на съвременната война. Разбирам, благодаря и полковник Налбантов. Можем само да се надяваме, че след изборите в неделя ще се състави бързо редовно правителство и че то ще почне поне да поправя част от грешките, които направиха предишните управления с непредоставянето на оръжие за Украина, с отказите да се подкрепят международни инициативи, които се предлагат на ниво Европейски съюз, да речем. Последното е, че не подкрепихме даването на Русия, даването от Украина на Русия пред Европейския съд на правата на човека, поне все още. И много други неща, които сме коментирали и друг път в наши предавания. Благодаря ви, това беше полковник Илия Налбантов, военен експерт, с когото коментирахме последните развития на войната в Украина. А сега продължаваме една тема от миналата седмица, тема, която сама по себе си е огромна и може да бъде разглеждана в много и различни аспекти. Един от важните от тези различни аспекти ми се струва анонс на Демократична България от тази седмица, че е подготвен законопроект, който много внимателно и прецизно да урежда изискванията към социалните мрежи по отношение на дезинформацията. Това поне писа, мисля, че в Twitter миналата седмица бившият министър на електронното управление Божидар Божанов. Това, което той казва, се отнася, разбира се, най-вече до Facebook Meta, която е най-масовата, но и най-непрозрачна социална мрежа. Тя не дава информация как е използвана за пропаганда и няма интерес да ограничава тази пропаганда, защото това и носи финансови загуби. Нашия интерес обаче е обратен. Фейсбук има огромен ефект върху общественото мнение и като канал за политически послания, и като канал за дезинформация и пропаганда, и като канал, ако щете, за черни кампании. В някакъв смисъл той се превърна в истина от последна инстанция, доколкото решава кое е истина и кое не, кое да изтрие и кое да не изтрие, кое да промотира и кое не, кого да блокира за 3 или 30 дни и кого не. За промените, които Демократична България ще предложи, разбира се, очакваме те да бъдат подкрепени от другите партии в бъдещия парламент. Тези промени ще бъдат в закона за електронната търговия. Ще говорим когато той се конструира и дай Боже заработи. Днес обаче довършваме започналия миналата седмица разговор с Иглика Иванова от ТК
кампанията, от коалицията за медийна грамотност. Здравейте отново, госпожо Иванова. Здравейте. Миналата седмица се опитахме да очертаем една хаотична картина в българския Фейсбук, затова сега да започнем, как да кажа, институционално. Има ли нужда от координатор за цифровите услуги, който да представлява българската държава, да взаимодейства с Европейската комисия и с онлайн платформите по всички казуси, които са свързани с модерация, прозрачност, отчетност, тролове, препоръчано съдържание и така нататък, и кой или кои общо европейски документи, освен български закони, трябва да бъдат допълнени, за да се случи това? Здравейте и благодаря за възможността да продължим разговора, като, разбира се, го поставяме и в постоянно променящия се контекст от събития, дори в обстоятелството, че Мета, Фейсбук разкри за огромна руска мрежа, разпространяваща дезинформация. Това е новина от днес, което насочва вниманието и е пореден ефектен трик да се покаже, че компанията и нейните платформи работят за разкриване на каналите и мрежите за дезинформация. Това е малко като вица за Попов, който открил радио, като влязъл в магазина. Такъв е проблема изобщо с отчетността на Фейсбук. Трябва тук така да внеса една маничка допълнителна яснота, свързана с отчетността, че всъщност има механизми, които предвиждат да има такава отчетност. Такъв е, например, кодекса за противодействие на дезинформацията на ниво Европейски съюз, в който платформите, които са страни на този кодекс, се самоотчитат. И това е много съществен елемент, защото това е саморегулаторен инструмент и платформите се самоотчитат. Така че, когато в тях има ефектни цифри за това колко много профили са примахнати, как е създаден регистър на политическата реклама, всичко това звучи много добре, но то е несъпоставимо с проценти, примерно проценти премахнато от какво? Да, колко да. Са, примерно, гръмко звучи за 3 месече, е премахнати 2 милиарда фалшиви профила около изборите за Европейски парламент. Имаше едно така засилване на мониторирането, така че платформите тогава, които са страни, Фейсбук е страна, Twitter, YouTube, се отчитаха всеки месец. Но истината е, че дори само по себе си един такъв механизъм, ако той няма проследимост, няма одит на тази отчетност и ако няма, връщайки се към въпроса ви, прегледа на национално ниво, в тези цифри общо европейски нещата може да звучат по един начин, но дайте да видим всъщност на ниво държава, национална държава, до каква степен са ефективни тези механизми, какво съдържание се премахва, доколко това е достатъчно и дали не се премахва и това, което не бива да бъде премахвано. Тъй като с тези механизми истината е, че се злоупотребява. Така че тази отчетност от една страна следва да дава данни, много ясна информация, съпоставима информация за това как се прилагат конкретни изисквания, мерки и тези, които самата компания обявява в общностните си стандарти и тези, които има като законови задължения в държавите, на чието пазари оперира, но също така и дали не се използват механизмите за злоупотреба и в този смисъл не просто, че трябва да има такъв координационен механизъм и да има координатор на ниво държави членки, да има компетентен орган, а в почти гласувания на регламент, нов регламент, акт за цифровите услуги. Това е предвидено в разпоредба. Така че целият проект на Демократична България стъпва именно на европейско законодателство, което аз виждам като най-адекватното и много оптимистично развитие на въпроса с отчетността и прозрачността на платформите. Аз мисля, че тази инициатива на партията е много персонализирана чрез лицето на Божидар Божанов. Не знам доколко дори от неговата партия политици са толкова навътре и толкова, как да кажа, посветени на борбата с тези проблеми. Дано да не е сам юнак на коня. Това много се надявам да не е така. Така е. Значението на по-голямата отчетност на този институционализиран контактьор, ако мога така да кажа, как ще се почувства? Ако се върна към, бих казала, завършика на разговора с предишния да, нека ви гост, и бих искала връзка, да, за капацитета. И за това как Запада може разглеждан като блок
примерно Европейския съюз, може да има много голям капацитет и тъй като има много голям пазар, то от много голямо значение за компаниите. Но проблема е, че и тук има една заблуда, особено когато става дума за регламенти, които се въвеждат пряко, че там не се въвеждат мерки, което не е така. Именно това е, затова е важно да се четат така, тези програми и на цели партии, както в тези случаи. Ние потребителите нямаме този интерес и това задължение. На нас ни е важен крайния резултат. Това е така е, въпреки че потребителите са заинтересована страна. Потребителите са заинтересована страна и по отношение на модерацията, и по отношение на свободата на изразяване и на медийната грамотност. Ето сега показваме нещо. Прощайте, мисля, че тук му е момента. Един пост, който Фейсбук отказва да свали с свастик. Да. И обясняват, в общи линии обясняват какво обясняват, ами дори да не ви харесва, това е нашето решение. Горе-долу това е обяснението. Като цяло има много строги правила, свързани с знаци. Всъщност, парадоксално, Марк Зукърбърг се съпротивляваше много дълго в публичните си изяви срещу това да се ограничава свободата на изразяване, примерно по теми, като отричането на, отричане на Холокоста, да. Което така будеше наистина много критика срещу него, която в крайна сметка оказа известен ефект. Така че да не говорим, че на национално ниво, примерно в една Полша, наистина е изключено да подобно съдържание да остава за полските потребители в Полша или за френските потребители във Франция. То трябва да се примахва. Там има органи, които следят за това и изискват. Има и различия в законодателството. В Германия, например, има един техен закон NetzDG, който е свързан с езика на омразата, незаконната реч на омразата. Така че има известна фрагментация на ниво Европейски съюз и Фейсбук се съобразява там, където ги има законите. Затова е важно. Но ако няма закон, не се чувства длъжен. Точно така. И ако няма закон, но и няма компетентния орган, който наистина да има капацитета, както обърна внимание и събеседника, да въвежда съответните мерки и то да се прави последователен и по-прозрачен начин. Кой в България може да е това? Спряга се Комисията за защита на потребителите. Моите впечатления са, че усилията да се разширят правомощията и компетентностите на даден орган, примерно изхождайки от Съвета за електронни медии, чието правомощия се разширяват заради това, че вече не говорим само за медии. Аз говорим за медийни услуги, не говорим само за аудиовизия, а говорим и за медийни услуги, а сега вече говорим и за цифрови услуги. То е по някакъв начин задълженията към този орган се увеличават и това е закрепено в закон. Примерно в закона за радиото и телевизията, там е и през платформите за споделяне на видеосъдържание, вече са задача на СЕМ, ето и медийната грамотност. Но това разширяване на капацитета се оказва всъщност доста проблематично тогава, когато ги няма и човешките ресурси и адекватно определени финансови ресурси за тази цел. Така че беше липсата на административен потенциал в клишето? Клише е, но то отразява действителността. И в този смисъл, предвидената координация и този съвет за цифрови услуги, в който трябва да има представителство от държавите членки, може да повлияе положително. Освен това, той предвижда, освен един компетентен орган, всяка държава да прецени дали няма да има и други органи, чрез които този основен координатор да извършва определени дейности и да разпределя съответните задачи. Така че тук е много важно да има, както и самия бивш министър на електронното управление изтъквал, дали е важен експерт или по-скоро добър управленец, някой който да е менеджер. Тук също стоят тези два въпроса. Да има експертността да се преценява какво трябва да се прави, но и много добрия капацитет, умения и екипи, които всъщност да управляват и да проследяват въвеждането на тези мерки. Дори само закон, да, хубаво е да има закон, както и казахте и вие, но както добре знаем за законите, те трябва и да се прилагат, а и да се измерва оценката на въздействие, нещо, което също в България е силно проблематично. Какво би трябвало да пише в един закон? В случая с регламентите е относително по-лесно, защото те се въвеждат просто пряко ги, и са много... Как се казваше термина в момента ми бяга?
взимаме ги от европейското законодателство и ги слагаме в българското. Разбира се, и чрез тези наднационални органи, каквито са Съвета за цифровите услуги, предвиден в акта регламента за цифровите услуги, или какъвто е този нов съвет за медийните услуги, който пък е предвиден в акта за свободата на медиите, това са наднационални органи, които и чрез добри практики, и чрез срещите си, и това, че вътрешно се координират усилията, би трябвало. Мисля, че това е основната цел на Европейската комисия, на европейските институции, по този начин да се увеличава по-равномерно, да се хармонизира прилагането на законодателството. И въпреки това, ето, говорим си за мерки допълнителни, които всяка държава трябва да осигури, да въведе и да следи за прилагането им. Тук ще бъде по-сложно. Добре е, че аз мисля, че не е само един човек, както вие казвате. Мисля, че има по-голям потенциал. Важно е това да е... Да не е само на една партия, само конкретно политическа, програмата само на една партия. Малко далечна препратка с щатите, но е полезно да гледаме какво се случва там, защото точно по отношение на модерацията на съдържание, например, и това какво се примахва и какво остава, има много сериозно разделение партийно. Ако от едната страна се казва, че се примахва твърде много и се внасят законопроекти, които да не позволяват на платформите да премахват съдържание, да се поддържа изкуствено някакъв баланс. От другата страна, напротив, се казват, премахвате твърде малко към платформите. Дезинформация, политическа реклама, непрозрачна, те уронват демократичните процеси. Възможно е нещо такова да се случва, да се случва и в България, защото когато премахването на съдържание е неудобно, се окаже, че е по-неудобно за някои политически партии в спектъра, което се дължи не на тенденциозност, а се дължи на това, че те разпространяват вид съдържание, което нарушава правилата на платформата и нарушава законодателството, тогава те ще бъдат саботьорите, които ще пречат на ефективността на мерките. Да, но ако стъпим в България, подобни нарушители, те са, как да кажа, публична тайна, че това е най-вече Възраждане, а последствия за партията реално няма. Така е, на този етап е по-висока защитата на политическото слово. Има, разбира се, и обстоятелството, че има много, много добре разработени мрежи, нещо, което се видя в едно проучване през инструмента CrownTangle на Facebook, което се прави от данни за добро. Това е неправителствена организация, която използва тези данни и се вижда всъщност до каква степен са разпространени мрежите, които усилват посланията. Това фабрики за тролове ли са? Част от тях до голяма степен, разбира се, има и тролове, има и самишленици, има понятия, които не мисля, че подходящо да използвам в ефира ви за хора, които просто вярват и усилват дадени идеи. Механизма не е много по-различен от този, който се разпространява, а даже тя и съвпада с кремълската пропаганда. Това е основният проблем, поне за българската част от социалната мрежа, че чрез тази социална мрежа върви, как да кажа, с пълна сила заливани дезинформация, заливани буквално лъжа, и понеже е покрита с защитата на политическо говорене, както току-що казахте, тя минава някакси метър. Това е сериозен проблем. До някъде за пореден път се оказа, че дизайнът на Фейсбук е много подходящ, за да се случват именно тези много негативни процеси, когато при няколко години се взе решение в компанията, че ще се засили показването на групите и значението на групите. Групите са от огромно значение, не толкова страници или лични профили, а именно групите, където има и подставени лица, или където група с огромно количество последователи, която е започнала съществуването си, като например с теми напълно безобидни, свързани с природа, и да, така нататък. Точно така, те се трансформират, започват да разпространяват много координирано при това, при което се получава много голямо насищане, послание, съдържание, може са мимове, най-различен тип съдържание, включително на тези така наречени
мъшрум меди, гъби, които изникват, един ден ги има, на следващия ги няма, но те постоянно и постоянно и постоянно се създават. И тук ключова е координацията. И парадоксално е, че след като Facebook е компанията, която има много ясно разписана политика за координираното неавтентично поведение, за да не го допуска в своите платформи, не само Facebook и Instagram, всъщност тук се наблюдава един доста слаб капацитет. Особено, ние сме си говорили за това, че има различия и там, това се изтъква и от министър Божанов, че там където има езици, които са говорени от много хора, модерацията е доста по-ефективна и самите правила на Фейсбук се спазват много по-ефективно, докато въпреки, че на пръв поглед би трябвало да е по-лесно на един по-малък пазар с език, който се говори от по-малко хора, се вижда, че там изобщо не се улавят тези мрежи от неавтентично координирано поведение. Това улавяне би ли ощетило финансово компанията? При всички положения, дори само за да се увеличи капацитета и да следи за определени процеси, въпреки, че това е една много-много богата компания. Така че с увеличаването на човешкия ресурс, те за няколко години, няколко пъти увеличиха, примерно, броя на модераторите си от няколко хиляди. Сега са близо 40 хиляди души, които се занимават с сигурност и поддръжка. На колко? На 3 милиарда профила? На 3 милиарда профила, извън които има и много фалшиви, така, които да. Твърди се, че се премахват едва ли не в момента, в който се създават. Но в същото време се признава, че около 5% от всички профили са фалшиви. Или че са ботове, нали? Да. Това е общо определение. Сега, тук е много важно да се има предвид, че когато говорим за модерация на съдържание, именно през групи или през страници на медии, освен модерацията на Фейсбук, може да има модерации на хората, които създават тези групи и да се изисква от тях да модерират, да имат ясни правила, по които модерират. Така както медиите, имаше голям натиск след началото на войната в Украйна, да се модерират коментарите, особено под големи медии, нещо, което, например... Те затова ги закриха формите си. Ами в края... Тук е дилемата, дали е по-добре да се закрият коментарите, ако го няма капацитета да се модерира това съдържание, или да се оставя, защото това е именно една готова трибуна и за тролове, и за този механизъм, който коментирахме миналия път, при който организирано се докладват неудобни и критични гласове. Блокират. Ако тези гласове не са там, ако тези хора не са там да бъдат видими, да заглушават публичния разговор, те няма да имат и такова влияние, за да заглушават критичните гласове. Добре, в заключение, какво трябва да се направи? Европейското законодателство е една добра стъпка, но аз опасявам да не потъна в поредната лавина от бюрократични структури, които пък да попречат на резултатната работа. Какво ще работи? Аз мисля, че именно повода на оптимизъм е гледайки към законодателните инициативи на Европейския съюз. А те освен това не са изолирани. Започнаха и малко по-бързо някакси да се развиват тези процедури, законодателни процедури. Така че комбинацията и от акта за цифровите услуги, и от акта за свобода на медиите, където също се предвижда един контрол и на платформите, предвижда се и контрол върху съдържанието на медии от трети страни, особено когато в състояние на кризи, на конфликти се насочено се излива пропаганда, която води до на дезориентация в обществото, оттам вече и на невъзможно да се вземат информирани решения. Всичко това са добри сигнали. Кодекси, доброволни мерки, защита на журналистите, планове за действие, свързани с укрепване укрепване на демокрацията. Има такъв план за действие за трансформиращите се медии, така че да бъдат много по-силни, и това е много важно, независимите обществените медии в държавите. Всичко това, заработвайки заедно, предвидено е, наистина, и в законодателните текстове може да се види как, ако се консолидират тези мерки и ако се прилагат така, както са написани. Така, както са написани. И ако има все пак адекватни, много важно, ако има адекватни органи на ниво държава, които и да координират, и да проконтролират, и да изискват и от платформите
и от, ако щете, от българските институции и от българския законодател, мисля, че това са поводите за оптимизъм. Да, да завършим оптимистично. Това беше Иглика Иванова от Коалицията за медийна грамотност. Алтернативата продължава. В края на днешното предаване ще ви срещнем с една уникална жена, Нася Кралевска. Тя е филолог и журналист, но и талантлив писател. Написа няколко книги за комунизма. Без заглавие, Рушители и строители на България. Имаше три издания тази книга, 2001, 2003, 2006. Споделено детство, Без заглавие, комунизма, битка с демокрацията, 2011. Седнете, после ги покажете книгите, защото така няма да се видят, госпожо Кралевска. Сега се е захванала с прехода. Утре е премиерата на най-новата и книга, сборника Покривите пътеки на българския преход. Поглед отдалеч. Насия никога не е приемала, че за престъпленията на комунизма е старомодно и безпредметно да се говори и пише, че подобни действия са пещерен антикомунизъм, че тоталитарните комунистически режими не са достатъчно изследвани, разобличени и порицани, въпреки че пораженията от тях са видими и тежки. Свободното и демократично общество е длъжно да заличи следите от тези поражения. Това е вашата и гражданска, и творческа позиция. Здравейте. Верно е това. Добър ден. Благодаря ви, че ме поканихте. Няма защо, понеже е събитиен повод, да покажете тази книга, която утре ще представите на камерата пред вас. Малко я завъртете, по-скоро в обратно камерата пред вас. Да. Така? Така, да. Точно пред вас камерата, задръжте малко. Да. Добре. Това е бъдещата премиера утре на книгата с автор Насе Кралевска. Защо се хванахте с прехода? Тази книга съдържа фактически мои публикации, които са писани по повод на конкретни събития по време на годините на прехода. Така че те автоматично дават една картина на това, през което мина България през последните 30 години. Това е един мозаичен поглед. Да, един мозаичен поглед. Тези материали, тези текстове са публикувани в българския печат. Може би само 2-3 текста не са предлагани за публикация, но те започват, нали, от 92-а година, мисля, и свършват до 20-та година. Защо решихте да ги съберете на едно? Защото се появи проклетата пандемия и аз не можех да си дойда в България през 20-та година, което правя всяка година редовно. А вие живеете в Щатите, да поясни? Да, живея в Щатите, в Филаделфия. Омъжена съм за доктор Ерън Овенс и живея там от 85-та година. Така че аз реших да се захвана с нещо, което от години мислих да го правя, но сигурно нямаше да го направя, да направя един подбор на моите публицистични материали, както вече казах, публикувани в българския печат. И първата част на книгата е публицистика, следващата е интервюта, част първа, които включват, мисля, 7 милиона. Интервюта с вас? Не, първо, които взимам аз на три езика, с американец, с германец и с българи. Интересни личности, които говорят за България. Кажете някои имена. Доктор Хайнц Брам, който е един от най-видните политолози в Европа. Може би вече почина. Който разкриваше далаверите на Бойко Борисов, доколкото си помня. Да, не, той води 30 години института за източна Европа по времето на студената война. Така че е много добре информиран за това, което става. Но във България е известен по-скоро с може тази би. Час. Да, както има една книга за Филип Димитров и неговото време ли точно каква беше, не мога да кажа. Но той е един много интересен и умен политолог. Много добре запознат с нашата история. Имаме едно интервю с дъщерята на Павел Груев, Рада Груева, което пък говори много за някогашна България преди 9 септември. С това е много ценно. Също така за нейните пътила след 9 септември на цялото и семейство. И имам интервю и с американски икономист, който през 90-те години идваше в България и упорито се опитваше да помогне и да бъде съветник по прехода. И още няколко 4-5 интервю. Да не е ран Илият.
Не. Те са най-известни. Не, не, които... този не е най-известен. Да. Той е, аз преподавах български език на тези професори, които идваха в университета на Делуер. Той се вика професор Милър. Не е чак толкова известен. А пък в интервюта номер 2 са интервюта взети от мене в печата. Добре, какво обединява всичко събрано? Това, че първо, че са мои произведения и второ, че касаят събитията през 30-те години на българския преход. Защо беше толкова объркан, труден, с връщания назад, с стъпчене на място, с повече провали, отколкото успехи? Ами, защото преходът беше подготвен, не преходът, промяната в режима на България беше подготвена от Българската комунистическа партия и това е много добре известно и това се отнася не само в политическо отношение, но в икономическо. Както знаете, още през януари излиза за този указ 56-ти, който превръща голяма част от държавния капитал в частен, разбира се, частен капитал за определени лица. Освен това, още преди това вече се създават офшорни дружества, дъщерни фирми и така нататък, задгранични, да. Външно-търговски пътки. Да, външно-търговски, така че от парите... От средата на 80-те години. По време на Андрей Луканов, когато той отговаря за външната търговия и политика, външния ни дълг нараства с 6 милиарда, които са пари също явно оставени в специални банкови сметки в чужбина. Така че бяха взети всички мерки, политическата власт да бъде заменена с економическа. И ние не можахме да им попречим. Да, и не. От наивност, никой не можа да им попречи. От наивност или от липса ми, на воля? Нашата, или... нашата първа опозиция, така да се каже, беше много-много симпатична и мога да изпитвам уважение към всички нейни членове, но твърде неопитна. Голяма част от представителите бяха, нали, бивши партийци или дори настоящи. Освен това, те нямаха никаква връзка с, така да се каже, с народа. Никой не ги познаваше, чуваше се тайно за някакви дружества. Нали, те нямаха нито преса, нито някакви публични изяви. Някой друго интервю по Радио Свободна Европа, да. Обаче, така да се каже, нямаше нищо общо с солидарност в Полша и така нататък. И когато хората наскачаха по улиците на 18 ноември 89 година, те действително бяха, излязоха по своя воля и заляха площадите. Но пък на 14 декември 89 бяха спрени от Жаню Желев. Да, но не всички. Искам да кажа, че както господин Иван Куртев, от който имам също едно дълго интервю, бившия политик, който почина, за съжаление, той ми е казвал в интервюто си, което е публикувано, че много от хората остават на площада и затова се налага президентът Петър Младенов да каже по известната фраза «Нека да дойдат танковете». Така че не всеки послушва Жели. От този момент съм чувала, че доверието към него започва постепенно да се снижава, като стигна до кулминация с протестите 93-та година, в които участвах и аз по улиците на София, тъй като Желю Желев, за съжаление, помогна за свалянето на първото демократично правителство, да, на Филип Димитров. Но самото общество не беше много настоятелно в искането си за промяна. Ами, не цялото общество. Да, обобщавам, да. Всичко, разбира се. Не цялото общество, да, но както знаете, много събития през първите години, да. Еми, това е съвсем обяснимо. В България имаше 1 милион партийни членове, които имаха семейства. Това значи още 5-6 души, родители, липсата деца. На декомунизация и илустрация попречи ли на процесите на демократизация? Разбира се, че попречи. И първите опити за илустрация бяха почнати именно по време на правителството на Филип Димитров. И когато се стигна до той, че не можеха да се отворят досиетата, той дава изявление, че ще ги отвори с премиерска заповед и от този момент започват интригите. Македонска афера, Бриго Спарухо, тогава на министрите, на правителството бяха... Да. И илустрационните закони, които засягат банките, кой може да притежава банки, бяха отменени или не гласувани в парламента. И закона антипанем за висшето образование. Да, на висшето образование за администрацията на Панев закона също така отпадна.
Късно ли е сега? По времето на Беров. Еми, мене ми се струва, че е късно. Защото казваха, че е късно още 96-7 година. Тогава когато... хич не беше късно. Да. Тогава се още имаше огромна възможност това да се направи. Но вече ми се струва, че е късно, като гледам как мутно върват нещата и до каква степен съдебната реформа буксува. Но въпреки всичко нещо трябва да се направи. Как изглежда България преди избори поредни във вашите очи? Хората са объркани, притеснени, имат определени, нали, позиции, разделени са отново на две части. Тези, които аз виждам, поддържат страната на украинския народ, други са на обратното мнение. Това ли е разделителната линия, Русия? Една от, ами тя показва кой къде е. Обаче почти не присъстваше в кампанията. Тя показва кой къде е, да. Но политическите партия... избягва да е... Да, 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 за да не загубят гласоподавател. Еми да, сигурно, да, предполагам. И не е само, разбира се, Украина, става дума за самата България, че има неща от огромни промени, административни, правосъдни и така нататък, и така нататък. И наистина буксуваме, затова се питат и не е ясно свършил ли или не е свършил преход. Вашия отговор? Труден е въпрос. Прехода може и да е свършил, но много има да се прави. А зависи какво се разбира под преход. Да, и това е верно. Да, то е едно понятие, което се използва много широко, включително и аз съм го използвала по този начин. Но преходът е промяна от едно в друго състояние. Обаче е много важно от какво на какво. Значи, да, ние тръгнахме от тоталитаризъм. Тарна, да, от тоталитарен обаче, комунизъм. Да. Обаче, докъде искахме да стигнем всъщност? Еми, имаше в първите редове на СДС политици, които искаха, бяха само перестройчици. Това няма никакво съмнение. То се доказва от факта, че на първите избори и следващите те вече седяха от страната на преминуваната комунистическа партия. Така че тези хора не бяха хора, които искаха пълноценна промяна на режима. Споменавате ли имена в стадите? Да, защото онзи ден имаше премиера на книга на Иван Костов. Така. Също посветена на прехода политиката така. Отвътре и той как да кажа, подчерта, че нарочно не споменава имена, за да не прави интриги, нали, смисъл, да не създава клюки. Еми, не знам той защо ще са клюки, той като държавник, министър-председател с пълен мандат, каквото би казал, би трябвало да бъде не клюки, а факти. Да, да, да. Но ако той въпрос така на интерпретация. Е преценил, но нали? Той ако така е да. Преценил, не, аз споменавам. Да, очаквате ли някакви реакции, очаквате ли? Е, не, аз и до сега съм споменавала имена, така че не знам, може да има и някакви реакции. Още книгата ще се представи утре в Перото в 18:30 часа. Така че ще видим реакциите. Кой ще я представи? Тони Николов, професор Евелина Килбечева, Филип Димитров. Текстове ще чете актьора Руси Чанев. И ще музиката на Васко Кръпката. Вие сте събрали звездни презентатори. Да, така Кравест. Ще бъде и шоу. Много благодаря. Това беше разговора с Нася Кралевска, журналист и писател, с който завършва днешното издание на Алтернативата. Идете на премиерата утре в 18:30 в Перото. Ще научите различни интересни неща от българската политическа история и ще чуете и хубава музика, очевидно. Така завършва днешното издание на Алтернативата. Благодаря ви, че бяхме заедно, както разбира се ви благодаря и за подкрепата, която ни оказвате на Алтернативата БГ. Предаването се излъчва благодарение на вашите дарения. Гледайте ни и в петък, когато водещ е доцент Красен Станчев по TV+, CTV, телевизия Стара Загора, както в YouTube и Facebook. Приятна вечер и до следващата ви среща.